вечер, България! Часът е 19 и е време за нова порция от последния печели. Помните ли времената, когато за да потърсим отговора на някой въпрос, трябваше да отворим енциклопедията? Или да отидем до библиотеката? Струва ви се доста отдавна, нали? Но именно с отминалите времена е свързан и първият въпрос към вас за днес. Кой изпълнява ролята на Борис I в едноименния филм на режисьора Борислав Шаралиев? Хайде да играем последният печели! Вие сте с специалното издание на последния печели втори шанс. И е време в студиото да поканя действащия шампион Мария Чулова! Добър вечер, Мария! Добър вечер! Добре дошла отново при нас в последния печели. Как си? Отлично. Я да видим сега кои са днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Кристиян Костадинов! Добър вечер, Кристиян. Добър вечер. Добре дошъл при нас. Добре заварене. Аплодисменти за следващият опонент. Неговото име е Константин Тодориев! Добър вечер, Тоши. Добър вечер. Добре дошъл отново при нас. Добре, аплодисменти и за четвъртият участник в този епизод. Неговото име е Иво Танев! Добър вечер, Иво. Добър вечер, господин Горанов. Много се радвам да ви посреща отново в студиото на последния печели. Криси, да започнем с теб. Какво трябва да си припомним за Кристиян? Ами, някои неща се промениха. Междувременно на 34 години. Междувременно щастлив баща на малко момиченце. Но ах, работата... ти е живо и здраво. Благодаря. И още какво междувременно се случи? Междувременно работата си е същата, сферата на финансите. Пожелавам една много успешна и много забавна игра в днешния епизод. Благодаря. Толкова успешна, че да те отведе в трети кръг. Косио, какво трябва да изпълним за теб? Еми аз като Кристиян случиха се някои неща около мене. Хубави, и все хубави, нали? Все хубави, щастливо женя се още. В очакване на първата си рожба. Другия месец ще ставам баща. Живот и здраве. Ти искам палци и ние сме с теб. И работя в сферата на телекомуникационните услуги. Добре. Общо взето. Здрав съм. Това е най-важното. Абсолютно това е най-важното. И отново си студиото на последния печели. А какво си спомняш от твоето представяне? Ми спомня си, че бях малко притеснен и сега се надявам да се представя доста по-успешно. Аз си искам палци. Пожелавам ти много забава в днешния епизод и нека играта ти да е толкова успешна, че да те отведе право в трети кръг. Мерси. Иво, какво трябва да си припомним за теб? Иво, съм аз от София на 32 години. Все така работя в сферата на застраховането, както преди 2 години, когато за първи път прекрачих прага на това студио. Отново съм много щастлив, че съм тук с вас и че имам възможност да играя последния печели. При теб случиха ли се някакви интересни неща през това време? Мисля, че все хубави и съм щастлив. Това е най-важното. Усмихнат и щастлив млад човек. Отново студиото на последния печели. Иво, пожелавам ти в днешния епизод много забава и толкова да е успешна играта ти, че да те отведе в трети кръг. А сега ви представям нашия действа шампион Мария. Всъщност, Мария, каква ще бъде твоята визитка за днешните играчи и любимите ни зрители? Мария Чулова от град Пловдив, учителка по английски език. Запознах се с част от шампионите в предаването Димитринка Илиева, Атанас Атанасов и Никола Ташев. Да. Нашите шампиони. Пловдив има добра школа. Нека и днешната игра да е много забавна и успешна за теб и да те отведе в трети кръг. А сега да разберем кой ще отвори днешната игра. Кой изпълнява ролята на Борис I в едноименния филм на режисьора Борислав Шаралиев? Потом ми трябва... А, Мария, слушам те. Наум Шопов. Грешен отговор, Мария. Втори, трети, четвърти шанс. А верният отговор тук е... Стефан Данилов. А сега ще трябва да подготвя нов въпрос. Все пак трябва да разберем кой ще открие играта днес. В кой американски щат се намира националният парк Гран Каньон? Косио. Невада. Невада е грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Иво. Калифорния. О, не е Калифорния, Иво. Кристиан. Аризона.
Аризона е верният отговор и Кристиян печели правото да стартира днешния епизод. Нека посрещнем сферите на познание за първи кръг. Риби, футболни истории, Северна Македония и поезия. И така, Кристиане, как стартираме играта днес? Северна Македония за 40. Добре, топ въпрос е директно в Северна Македония. Звучи така. Кой политик става първия президент на обявилата през 1991 година независимост Република Македония? 40 точки май летят към моята банка. Верният отговор тук е Киро Глигоров. Няколко години по-късно, през 1995-та, Киро Глигоров оцелява при опит за убийство, но е сериозно ранен. Той се оттегля временно от президентския пост за 6 седмици, след което той се завръща и остава президент чак до 1999 година, когато постът е зает от Борис Трайковски. Така, следващ избор, Кристияне. Северна Македония за 20. Оставаме в същата сфера. Ето го въпрос за 20 точки. Кой манастир на брега на Охридското езеро, близо до границата с Албания, е създаден от един от учениците на Кирил и Методи? Иво. Свети Наум. Верен отговор, Иво влиза в играта с 20 точки. Верен отговор. Манастирът датира от края на 9-ти и началото на 10-ти век, а негов основател е Свети Наум. Известен и като Наум Охридски или Наум Преславски. Той е сред основоположниците на Преславската книжовна школа и е почитан от Православната църква като един от светите седмочисленици. Иво, следваща сфера и за колко точки? Ще избера 20 точки футболни истории. Добре, футболни истории, 20 точки. Ето го въпроса. По време на матча на България, срещу кой отбор на световното първенство в Штатите 94-та година, една от вратите се чупи. Колко? На матч с Нигерия. Не е този матч, грешен отбор, втори, трети, четвърти шанс. Иво. Не знае верния отбор, но ще предположа Мексико. Знаеш верния отговор, очевидно. 20 точки са в червената банка. По време на матча на България срещу кой отбор на световното в Штатите 94-та година, една от вратите се чупи и е сменена с нова срещу отбора на Мексико. Този куриоз, между другото, се случва по време на матча от 8-ми на финалите, когато в опит да избие топката след удар на Емил Костадинов, Марселино Бернао се оплита в мрежата и чупи един от обтегачите. Налага се около 10-минутно прекъсване на матча за подмяна на вратата. А Иво избира следваща сфера. Оставаме в същата сфера с въпрос за 10 точки. 10 точки в футболни истории звучи така. Кой 8-кратен носител на златната топка спечели първата си световна титла през 2022 година? Колко? Лео Меси. Верен отговор и Коко влиза в играта с 10 точки. Коко, следващите. Оставаме в тази тема 40 точки в футболни истории. Добре, ето го топ въпроса в футболни истории. Кой български писател спечелил реалити предаването Ръкописът? Е автор на книгата Мария. Георги Бърдаров. Добре, ти залагаш на Георги Бърдаров. Аз пък залагам, нали, 40 точки в жълтата банка. А поизмете за Мария. Кой български писател спечелил реалити предаването Ръкописът е автор на книгата 27 велики футболни истории? Георги Бърдаров. Той става популярен с разказа за петата ракия или колко е хубав живот, който публикува онлайн и предизвиква, разбира се, фурор. Аз още броя дните е романът, с който той печели Ръкописът по БНТ. А през 2021 той получи Европейската награда за литература. За кой роман? Абсолвоте. Точно така. Абсолвоте. Мария, продължаваме степ напред. Следващ избор, може би, футболни истории. Футболни истории за 5 точки. Браво, Мария!
Чудесен избор. Ето го и въпроса. Кой вкарва гола на световното първенство в Мексико, станал известен като Божията ръка, Мария? Диего Армандо Марадона. Аплодисменти за Мария. Пореден верен отговор. Мария, продължаваме напред. Затворихме тази сфера футболни истории. А сега на къде? Северна Македония за 5 точки. Връщаме се в Северна Македония. Ето го въпроса за 5 точки. С колко държави, членки на Европейския съюз, граничи и во? С две. Кои са те? България и Гърция. Верен отговор, 5 точки в Червената банка. А останалите три държави, с които граничи, са? Албания, Косово, ако не се лъжа, и Босна? Не. Сърбия. Сърбия, да. Колко държави членки на Европейския съюз граничи Република Северна Македония? С две. А Иво, какво ли ще избере сега? Избирам да затворим сферата Северна Македония. Приемам. Ето го въпрос за 10 точки. На бреговете на коя голяма река е разположена столицата на Македония? Иво. На река Вардар. Вардар е верен отговор и 10 точки отново в Червената банка. На бреговете на коя голяма река е разположена столицата на Северна Македония? Град Скопие. Иво, затворихме две сфери. Две недокоснати те очакват. Риби или поесия? Понеже съм зодия риби, избирам риби за 10 точки. Чудесно! Да видим на каква риба ще попаднем сега тук за тия 10 точки. Между кои две зодиакални съзвездия е разположено съзвездието Риби, Коко? Между Овен и между Риби. Аз питам за рибите. Обърках се. Добре, Косо, изключвам твоята банка. Втори, трети, четвърти шанс. Кой ще се опита? Иво. Между Овен и Водолей. Това е верният отговор и още 10 точки в Червената банка. Ето въпросът е. Между кои две зодиакални съзвездия е разположено съзвездието Риби? Видимо от северното полукълбо. Съзвездието Риби се състои само от бледи звезди, без някакво значимо групиране. Представянето му графично, като две риби вързани заедно, обикновено се свързва с гръцкия мит за Афродита и Ерос, които скочили в река, за да избягат от чудовището Тифон и се превърнали в риби. Иво, аз сега на къде? Оставаме в сферата риби за 20 точки. Добре, оставаме при рибите. Ето го и въпрос за 20 точки. Какво е първото официално заглавие на рибния буквар на Петър Берон, Кристияне? Избързах. Това щеше да отговорим и рибния буквар. Не се ли сещаш за първото заглавие на рибния буквар? За жалост не. Добре, изключвам твоята банка. Втори, трети, четвърти шанс. Мария? Буквар с различни получения. Аплодисменти за Мария. 20 точки в жълтата банка. Първото издание на буквара е от 1824 година, когато Петър Берон е само на 25 години. Според една от версиите, той става известен като Рибен заради илюстрациите в него, две от които са на кит и делфин. Въпреки че те са бозайници, а не риби. Мария, следващ избор. Риби за 5 точки. Хареса ти тази сфера? Ето го и въпрос за 5 точки. С какъв вид риба се борят героите във филма? Челюсти. Коко? Акула. Браво, верен отговор. 5 точки в Зелената банка. Този филм на големия Стивен Спилбърг излиза през 1975 година и е считан за първия летен блокбъстър. Той получава три награди на Академията за звук, за монтаж и за най-добра музика, която е дело, разбира се, на Джон Уилямс. А самия композитор споделя, че именно Челюсти дава тласък на неговата кариера. Коко, ние към къде ще се тласнем сега? Ми да затворим сферата риби с 40 точки. Ето го и топ въпроса в риби. Кой изпълнява ролята на хакера Стенли във филма Парола, риба, меч? Коко?
Изключих. Сещам се хора, те пред мен, ама не мога. Добре е да дадем шанс на останалите играчи. Втори, трети, четвърти шанс. Така, 40 точки мелетът към моята банка, името... А, Мария ще се опита. Положение само, не си го спомням. Пиерс Броснан. Много хубав актьор, но той не играе в този филм. Така, верният отговор тук е. Един австралиец, много симпатичен мъж, който освен, че е прекрасен актьор и много хубаво пее и танцува. Хю Джакман. Точно така, Хю Джакман е верният отговор. Така. Парола Риба Меч излиза през 2001 година и е изтеглен от кината малко след терористичните атаки от 11 септември. Първоначално режисьорът обмислял Джон Кюзък и Вал Килмър за ролята на хакера. Но в крайна сметка се спира на Хю Джакман, тъй като той не бил чак толкова свързан с образи от по-стари филми. Продължаваме напред отново с Коко. Слушаме те. Поезия 40 точки. Хайде да отворим най-накрая тази прекрасна сфера. Директно стоп въпроса. 40 точки в поезия. От кое стихотворение на Смирненски е цитатът? Аз не зная защо съм на този свят роден. Не попитах защо ще умра. Заповядайте, слушам ви. Затруднявам ли? А, Мария, слушам. Червените ескадрони. Не, благодаря ти. Не от червените ескадрони. Втори, трети, четвърти шанс. Този цитат е от стихотворението Юноша. Аз не зная защо съм на този свят роден. Не попитах защо ще умра. Тук дойдох запленен и от сивия ден, и от цветната майска зора. Стихотворението е написано през 1922 година. Една година преди смъртта на поета. За съжаление, тежко болен от туберкулоза, Смирненски си отива от света, не навършил 25 години. Продължаваме напред с Коко. 20 точки поезия. Добре, 20 точки поезия звучи така. Кой е авторът на стихотворението? Я кажи ми, облаче ли бях. Мария. Ран Босилек, Генчо Негенцо. Верен отговор и още 20 точки в шампионската банка. Всички знаете това стихотворение, нали? Генчо Негенцов, както е рожденото му име, пише това стихотворение през 1916 година, къде? В Брюксел, където бил студент. Казват, че след като песента става популярна, поетът има обичая да излиза на улицата, на която живеел, и да пита минувачите, дали знаят кой е автора на текста на Облаче лебял. Най-голяма радост му носили отговорите. Текстът е народен! Мария, продължаваме с теб. Последни два въпроса в поезия. Поезия, 5 точки. Добре, ето го въпроса за 5 точки в поезия. В коя европейска столица е роден поетът? Джордж Байрон. Коко? Ще кажа Лондон. И ще бъдеш прав. 5 точки в зелената банка. Лорд Байрон е един от великите британски представители на романтизма. Сред най-известните му произведения са Дон Жуан и Странстванията на Чайлд Харолд. Той умира в Гърция през 1824 година, където взема участие в борбите за независимостта на страната и е обявен за национален герой на Гърция. Какво се случва в края на първи кръг? Мария е начало с 85 точки, следвана от Ива на второ място с 65. Третото място е за Коко с 20. Криси още не се е записал. Нали 10 са в играта, Криси, все още. Но къде ще отидат тези 10 точки, естествено ще стане ясно. Веднага след рекламите по БНТ. Останете с нас. Ето ни веднага след рекламите. Сферата е поезия, точките са 10. Ето го и последния въпрос за първи кръг. През кой месец се отбелязва световния ден на поезията? Иво. Април. Грешен отговор. Не е април. Втори, трети, четвърти шанс. Криси. Ще пробваме с май. Не, май! Мария. Март, казвам. Добре, ти залагаш на март. Аз залагам на 10 точки в жълтата банка!
Световният ден на поезията, 21 март, е въведен от ЮНЕСКО през 1999 година. По целия свят денят се отбелязва с поетически четения, честване на велики поети и обучаване на млади хора в поетичното изкуство. И така, за втори кръг поемат Мария, Иво и Константин. За жалост с Криси трябва да се вземем до виждане. Криси, как си? Ами добре, резултата можеше да е отрицателен, така че... Няма как да е отрицателен. Аз ти изпращам с аплодисменти, Криси. Пожелавам ти още много сбъднати мечти, приятелю. Радвай се на живота! Сравнявах си двете си участия. Разбира се, първия път беше по-добро, тъй като стигнах до финал, а сега виждаме резултата. Уважаеми играчи, ето ни пред вратите на втори кръг последния печели. Мария с най-висок резултат и тя ще открие играта във втори кръг. А всички въпроси, как ще ви задам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали, от фонда на Българската национална телевизия. Ето ги нашите сфери на познание за втори кръг. Крале и кралици, Франция, затвор и вили. Мария, изборът е твой. Как стартираме втори кръг? Вили. За колко точки? За 30. 30 точки във Вили. Колеги, моля видео. Аз започнах в един момент, когато отбора вече беше набрал някаква скорост и някаква енергия. Целите не бяха поставени при всяко положение. С моето идване малко или много успях да убеда хората, които преди това, пък мен ме убедиха да дойда да бъда в този клуб, че трябва да променим малко начина на организацията. Иво, слушам те. Ще заложа на името на личността, която видяхме на екрана, Вили Вуцов. И 30 точки летят към червената банка. Верен отговор. Да, въпросът звучи така. Кой футболен треньор видяхте в откъса? Вили Вуцов. Или Велислав Вуцов. Той е известен и като Малката Вуца, заради прякора на своя баща, футболистът Иван Вуцов. Завършил е спортна журналистика и е бил треньор на Левски, на Славия, на Спартак Плевен, на Спартак Варна, а по-настоящем е треньор на... Ян Търгаврова, точно така. Иво, на къде продължаваш ти като избор? Нека да отидем до Франция за 30 точки. Avec plaisir, както казват французите, нали? С удоволствие. Колеги, моля видео за 30 точки. Каква пчела? Това беше куршум. Пчела, не пчела. Мускетар с пчела. Чувал ли си подобно нещо, Арамис? Какво? Нищо не чувам. Говори по-високо. А, боли. Секретьор. Ранен ли си, Атос? По-лошо, Портос. Пак лумбагото. Ага. Кой актьор видяхте в ролята на Арамис в откъса от телевизионната постановка Честна мускетарска? Мария? Не съм сигурна дали беше Арамис, но видях Вълчка на Камарашев. Отговорът ти е грешен, Мария. Благодаря ти. Втори и трети шанс. Колко е Иво? Ще пробвам на такова ще прокусна, ти коца ще кажа. Втори грешен отговор. Иво, имаш ли решение на отговор? Васил Михайлов, мога да кажа на посоки. Абсолютно верен отговор. Да, да, да. 30 точки в червената банка. Валери Петров създава пиесата по легендарните творби на Александър Дюма баща. Телевизионната адаптация е на режисьора Ари Кулев. А ролите на Атос, Портос, Арамис и Д'Артаньян се изпълняват от Георги Черкелов, Вълчо Камарашев, Васил Михайлов и Румен Трайков. Иво, продължаваме след напред. Оставаме във Франция за 50 точки. Хареса ти Франция. Ето го и видеото за 50 точки, колеги. Бележи по неповторим начин света на модата. През своята половин вековна кариера дизайнерът се отличава с елегантността на своите творения. Незабравима ще остане неговата култова черна рокля, носена от холивудската актриса Одри Хепбърн във филма Закуска в Тифани. С негови модели блестят на екрана Грейс Кели, Грета Гарбо, Марлене Дитрих, Ингрид Бергман. Той е обличал и бившата първа дама на Съединените щати и модна икона Джаки Кенеди.
Така, Коко, какъв е твоят отговор към това видео? Колебая се какво да кажа, но ще кажа Версаче. Грешен отговор. Втори, трети шанс. Иво вече реагира, слушам те. И аз ще рискувам, че ще отговоря без въпрос. Коко Шанел. Това е втори грешен отговор, Иво. Мария, искаш ли въпрос? Да. За кой световно известен дизайнер се говори в отказа? Ив Сен Лоран. Не е той. Грешен отговор. Тук верният отговор е за Живанши. Йобер Дю Живанши. Той е роден през 1927 година в Северна Франция. През 1944 той се мести в Париж, за да учи в училище за изкуства и започва да работи за някои от известните френски дизайнери. А малко по-късно той отваря и собствена модна къща. Името му бързо се налага и клиенти му стават много знаменитости, сред които Одри Хепбърн и Джаки Кенеди. А ние продължаваме отново с Иво. Предлагам да затворим сферата Франция с 80 точки. 80 точки, моля видео. Френският колеж Нотр-Дам де Сион е имал два корпуса – пансион в парка на младеща и екстернат на улица Борисова. В пансиона се е преподавало във всички горни класове, но той така и не става гимназия. Този статут получава само другият корпус – Санта Мария, който по-големите момичета посещават. Техни преподавателки са били монахините от ордена Нотр-Дам де Сион, наричани от ученичките Мер Майка и Сьор Сестра. Така, Мария, слушаме те. Тъй като във видеото видяхме, че колеже Елиас Канети, предполагам, че е в Русе. Ти залагаш на Русе. Абсолютно верен залог и още 80 точки в жълтата банка. Браво, браво, Мария. Много добра логика. В кой град е построен пансионът Нотр-Дам де Сион на френските монахини от едноименният орден? Верен отговор в Русе. Монахините основават девическия колеж с пансион в Русе през 1897 година. Сградата в младежкия парк е проектирана от италианският архитект Мариано Пернигони. Елитното девическо училище е затворено през 1948 съгласно закона за чуждите училища в България. Впоследствие сградата е използвана за ЖП училище и за поликлиника. Продължаваме с теб, Мария. Следващ избор. Вили за 50 точки. Ето го видеото. Вили Казасян, диригент на естрадния оркестър при Комитета за телевизия и радио. Какво е за вас мелодия на годината? За мен като изпълнител мелодията на годината е един от най-леките фестивали. Песните са записани, дори филмирани. Не остава нищо друго, освен като вас, зрителите, да участваме, да ги следиме отблизо и да се радваме на хубавите песни. От кой сериен филм е композираната от Вили Казасян песен «Детство мое»? Мария. Неочаквана ваканция. 50 точки са в жълтата банка. Верен отговор, неочаквана ваканция. Вили Казасян е пианист, аранжьор, композитор и диригент. Създава филмова музика, детски песни, музика за театрални спектакли, даже и мюзикали. Има, между другото, много голям принос за развитието и на Златния Орфей и мелодия на годината. Мария, оставаме с теб. Какъв ще е следващия избор? Избирам Вили за 80 точки. Да затворим тази сфера. Ето го и видеото. Роден съм тук, в Аржентина, Берисо. Но живяхме на юг. Сега отиваме в Буенос Айрес и оттам за България. За България? За България. За винаги? За винаги. Защо напускате Аржентина? Баща ми иска да се върнем там. Там сега не е хубаво. Кой ти каза? Чичо. Той се върна преди десетина години оттам, защото живота е станал тежък. Когато си дойде от работа, попитайте. Мария, заповядай. Тук малко на тъмно ще кажа почивка в Арко Ирис. Благодаря ти. Грешен отговор. Втори и трети шанс за Иво и Коко. Ето го въпрос. Отказ от кой телевизионен театър
на режисьорите Вили Цанков и Петър Янков. Видяхте. Да, благодаря ви за тези 80 точки. Тук верният отговор е: светът е малък. Телевизионният театър е по сценарии на Иван Радоев. А в отказ се видяхме, разбира се, Стефан Данилов и Виолета Гиндева. Вили Цанков първо завършва военно-въздушно училище. След това стопански и социални науки. А по-късно се дипломира и като театрален режисьор. Заради смелостта си да експериментира, е уволняван 7 пъти. А ние продължаваме отново с Мария. Затвор за 30 точки. Добре, отваряме тази сфера. Ето го и видеото. Той е невинен, но не така мисли съда. Отчаяние, насилие, мечти и възкресени надежди. Банкер е обвинен в убийство. Присъдата е доживотен затвор, но той няма намерение да се предаде. Гледайте Тим Робинс и Морган Фриман във филма по новелата на Стивън Кинг. Така, колко слушам те? Ще кажа изкуплението Шоушенк. И ще бъдеш прав. 30 точки в Зелената банка. Да, въпросът звучи така. Кадри, от кой филм видях. Сценарист и режисьор на тази лента е Франк Дарабонт. В интервю, между другото, Стивън Кинг споделя, че така и не осребрил чека си от $5000 за правата върху филм. Вместо това той го сложил в рамка и го изпратил обратно на Франк Дарабонт. С надпис: в случай, че някога се нуждаеш от пари за гаранция. С любов, Стив. Коко, продължаваме степ напред. Да отворим Крале и Кралици за 30 точки. Добре, отваряме тази сфера. Колеги, моля видео за 30 точки в Крале и Кралици. Кой е човекът с желязната маска? Заплаха ли е той за Краля Слънце? Мускетарите участват в заговора, но ще успее ли плана им? Обединява ли ги още мотото «Един за всички, всички за един»? Отговорите в Желязната маска. Така, отново колко е на ход, слушайте. По принцип мислих филма да кажа, ама явно не е филма. Ще кажа Леонардо Ди Каприо. Грешен отговор. Втори тети шанс е тогава въпрос. Кой френски крал е наричан Краля Слънце? Иво? Луи 14. Верен отговор. 30 точки са в Шевената банка. Луи 14 наследява трона през 1643, когато е само на 4 години. И управлението му продължава 72 години. До неговата смърт през 1715. Иво, следващ избор. Нека да останем в сферата с въпрос за 50 точки. Добре, 50 точки в Крале и Кралици изглежда така. Придобила световна слава благодарение на факта, че британски монарх е пристрастен към нея. Елизабет II ще остане в историята на Великобритания не само като най-дълго управлявалия монарх, безспорен световен лидер и ярка личност. Кинологският свят единодушно признава, тя е най-изявения популяризатор и основна причина за световната слава на малкото куче с къси крачета и лисича муцунка. Така, колко слушам те? Еми, ще кажа породата на кралицата за кучето – корги. Аз ще кажа 50 точки в Зелената банка. Браво! Много добра логика. Корги, по-точно уелско корги. За коя порода кучета става въпрос в откъса? Породата произлиза от Уелс, а името – от местният език. И се превежда като куче джудже. Колко продължаваме напред? Останаха последни три въпроса. Крале и Кралици за 80 точки. Затваряме Крале и Кралици. Стоп въпрос. Ето го и него. Кралица Маргарете шокира страната в новогодишната вечер, когато обяви, че планира да стане първият монарх на Дания от близо 900 години, който доброволно се отказва от трона. Тя официално абдикира, след като бе монарх в продължение на 52 години, а огромно множество се събра в Копенхаген, за да стане свидетел на този исторически момент. Какво е името на новия крал на Дания, който наследи трона от Маргарете II? Иво? Олаф. Олаф е грешен отговор. Втори трети шанс. Ще кажа при Ханс, ако е малкото име. Благодаря ти, грешен отговор. Мария? На посоки Фредерик. Фредерик.
Верен отговор и 80 точки отиват в Шампионската банка. Фредерик, 10. Дания е една от най-старите монархии в света. А родословието на кралица Маргарете може да бъде проследено до крал Горм Стари и Харалд Синезъби през 10 век. Интересен факт е, че от 1513 година насам мъжките наследници на короната били кръщавани или Фредерик, или Кристиан. Фредерик X се възкачи на престола през януари тази година на 55 годишна възраст. Мария, последен избор за втори кръг. Затвор 50 или 80? 50. Добре, ето го и видеото. Макар далеч един от друг, съдбите на Тодор Каблешков и граф Монте Кристо си приличат. Страниците от превода на романа граф Монте Кристо. Романа граф Монте Кристо със сигурност го е привлякал точно с това свое съдържание, в което се говори за стремеж към справедливост, към отмъщение, към някаква борба за свобода. Той е подхранвал и не само свободолюбивите, но и неговите романтични нагласи. Така, Мария, отново ти си на ход. Слушам те. Затвор, ще кажа if. Ти залагаш на if. Бърз, отревист отговор и правилен 50 точки в Шампионската банка. Какво е името на замъка, в който е затворен героят на Александър Дюма, граф Монте Кристо? Верен отговор, if. Едни 80 точки още са в играта. Мария със сигурност ще играе в трети кръг. Те 80 точки могат да решат съдбата на Косио, ако попаднат, на Константин, ако попаднат след рекламите в неговата банка. Какво ще стане обаче с тези 80 точки, ще стане ясно естествено след рекламите по Българската национална телевизия. Останете с нас, ако искате да разберете. Ето, че дойде време и за последния въпрос в втори кръг. Сферата е затвор, а точките са 80. Колеги, моля видео. Той е построен през 1854 година за нуждите на османската власт, за да приютява затворници, на които скоро предстои съдебен процес. Музеят посреща посетителя с огромно табло от черен мрамор. След дълги проучвания, местните музейни работници успели да открият и напишат тук имената на 399 затворници, заключвани за тези стени в различни периоди от време. В кой град се намира музеят затвор, който видяхте в откъса? Коси. Не губя нищо. Казвам, въпреки че не е там, най-вероятно. Габрово казвам. Габрово е грешен отговор. Така че втори и трети шанс. Иво и Мария. Иво. И аз ще предположа нищо не губа. Търговище. Втори грешен отговор. Мария. Не, пас. Тези 80 точки са за мен. Верният отговор тук е Велико Търново. Върху отделно фототабло са портретите на най-значимите личности, затварени там. Филип Тотю, Стефан Караджа, Тодор Каблешков, Бачо Киро. В този затвор е бил откаран и Васил Левски, след като е бил заловен край Гагринското ханче. Затворът е бил действащ чак до 1954 година, а музеят е открит през 1960. Костио, Константине, къде изпусна играта според теб? Такава ми е била съдбата този път. Втори, поне стигнах този път до втори, как преди път бях само първи. Само напред и нагоре. Има и повече време за любимите хора. Мерси. От мен приятна вечер, Костио. Мерси. Беше мерси. Ми много драго, че си при нас. Успех. Чао. Впечатленията ми от второто идване са същите като първито, само позитивни. Който не се е записал да се запише, няма страшно нищо. Тук е даже още по-добре от пред телевизионния екран. Скъпи играчи, добре дошли в трети кръг на последния печели. 355 за Мария срещу 155 за Иво. Иво, ти сега ще избираш сфери както за себе си, така и за Мария. Но да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за трети кръг. Австрия. Хан. Исторически паметници. Вяра, надежда, любов. Анимация. И повода. И
така, Иво, мисли добре, какво избираш за себе си и какво би предложил на Мария? Аз като немско говорящ ще избера сферата Австрия. На за Мария... Ергут. А, за Мария? За Мария анимация. Мария, как приемаш тази ръкавица с анимацията? Занимателно. Занимателно. Добре, да видим обаче как ще се справи Иво с Австрия. А минутката започва... Сега, в кой австрийски град е роден българският монарх Фердинанд I? Виена. Верен отговор. Името на кой актьор и бивш губернатор е носил в близкото минало футболния стадион на Штурмград? Арнолд Шварценегер. Верен отговор. Коя е била официалната австрийска валута до приемането на еврото? Шилинг. Верен отговор. Кой спечели последната победа за Австрия на Евровизия през 2014? Пас, името ми избяга. Кой австрийски град е бил домакин на зимната олимпиада през 1976 година? Грац. Грешка. Инсбрук. Кой писател е автор на новелите «Хаос на чувствата» и «Амок»? Пас. От коя аристократична династия е Мария Терезия Австрийска? Пас. Кой австрийски композитор е написал музиката на националният химн на Германия? Пас. Коя планина се намира Боденското езеро или Боднзе? Алпи. Верен отговор. С коя родена в Австрия актриса си партнира Ален Делон във филма Басейн? Това беше 10-ти въпрос. Твоята минутка приключи. А Ален Делон си партнира в този филм с Роми Шнайдер. Мария, 4 паса идват при теб. Готова ли си? Да. Кой спечели последната победа за Австрия на Евровизия през 2014? Пас. Кончита Вурст. Кой писател е автор на новелите «Хаос на чувствата» и «Амок»? Залагам на Стефан Цвайк. Точно така, верен отговор. От коя аристократична династия е Мария Терезия Австрийска? Хабсбурги. Точно така, верен отговор. Хабсбурги. Кой австрийски композитор е написал музиката на националния химн на Германия? Да не се изложа. Така, пас. Неговото име е Йозеф Хайден. Това мислих. Това мислих. Да. Така, Мария, да отворим ли тази приятна, интересна, занимателна сфера анимация? Да. Твоята първа минутка започва. Сега, с какъв псевдоним е известен основоположникът на анимационното кино у нас Димитър Тодоров? Пас. Как се казва красавицата в анимационният филм «Красавицата и звяра»? Пас. Коя българска певица изпълнява песните? Мики Маус и моята кукла Барби. Русица Кирилова. Верен отговор. А как се казва дъщерята на Фред и Уилман Флинстоун? Пас. Добре, коя наша музикална група изпълнява песента «Красива Лулу»? Анимационерите. Верен отговор. А как се казва снежния човек от анимационният филм «Замръзналото кралство»? Пас. Какво яде Попай моряка, за да придобие огромна сила? Спанак. Верен отговор. По приказка на кой български писател е създадена анимацията на Ари Кулев? Меко казано. Меко казано е на Валери Петров. Верен отговор в последната секунда. Девети въпрос звучи така. Кой изпълнява ролята на Уолт Дисни във филма «Спасяването на мистер Банкс»? Том Ханкс. И последният въпрос от твоята сфера. Какво животно е Стюарт Литъл от едноимената анимация? Мишка. Мишка, точно така. 4 паса отиват при Иво. Готов ли си? Да. С какъв псевдоним е известен основоположникът на анимационното кино у нас Димитър Тодоров? Пас. Неговият псевдоним е Жарава. Как се казва красавицата от анимационният филм «Красавицата и звяра»? За съжаление и това... Бела. Той е на ред да отговаря. Така, Иво? Бела. Грешка. Казва се Бел. Как се казва дъщерята на Фред и Уилма Флинстоун? Ако си спомням правилно, е Бетина. Грешка. Пебълс. И последния въпрос. Как се казва снежният човек от анимационния филм «Замръзналото кралство»? Пас, за съжаление. Неговото име е Олаф. Иво, мисли добре. Избор на втори сфери. Всичко е в твои ръце. Ще избера вяра, надежда и любов. Добре. Мария, какво дадеш? За Мария по вода. Добре. Иво, твоята втора минутка в Вяра, надежда, любов започва сега. Коя е майката на светите мъченици Вяра, надежда и любов? Света София. Верен отговор. Съпруга на кой български поет е била поетеста Надежда Захариева?
Недялко Йорданов. Грешка на Дамян Дамянов. Кой изпълнява ролята на британски премиер във филма «Наистина любов»? Пас. Част от коя си козбирка на Никола Вапцаров е стихотворението «Вяра»? А, моторни песни. Верен отговор. На кой континент се намира нос Добра надежда? Южна Америка. Грешка, Африка. В кой зимен спорт се е състезавала българката Надежда Алексиева? Сноуборд. Грешка, биатлон. Коя наша поп-певица пусна през 2023 година летния си хит «Усмихни се». Пас. През кой месец православната църква почита паметта на Вяра, Надежда и Любов? Септември. Верен отговор. Кой наш поет и писател, родом от Сопот, е автор на стихотворението «Вярата ми»? Иван Вазов. Точно така, верен отговор. В кой град е родена изпълнителката на песента «Любов без имена» Михаела Филева? Велико Търново. Верен отговор, но след бипа. Само два паса отият при Мария. Готова ли си? Да. Кой изпълнява ролята на британския премьер във филма «Наистина любов»? Няма да е факт. Не, пас. Тук става въпрос за Хю Грант, коя наша поп-певица пусна през 2023 година летния си хит «Усмихни се». Мария Илиева. Не, става дума за Вяра Панталеева. Така, Мария, готова ли си да видим какво има в тази сфера по вода? Да. Твоята втора минутка, Мария, започва. Сега, как се наричат състезанията в ветроходството? Пас. На брега на кое море се намира хърватския град Дубровник? Адриатическо. Точно така, верен отговор. През кой век Чарлз Дарвин осъществява пътешествието си с кораба Бигъл? Това е 19 век. Точно така, верен отговор. С кой псевдоним е известен авторът на книгата «Животът по Мисисипи» Самюел Клеманс? Марк Твен. Верен отговор. Коя българка става олимпийска шампионка по кану каяк в Сеул 1988? Пас. Кои два океана свързва Магелановия проток? Пас. Пристанището на кой град е било крайна цел на кораба Титаник? Пас. Коя река преплува на 13 годишна възраст по време на Кримската война капитан Райчо Николов? Дунава. Верен отговор в последната секунда. Девети въпрос. С кой вокалист на българска рок-група Благовест Аргиров записва песента «Лодка в дъжда»? С Данчо Караджов. И последния въпрос в твоята сфера. На коя английска рок-група е песента «Smoke on the Water» – «Дим над водата»? На Deep Purple. Четири паса отиват при Иво. Готов ли си? Готов. Как се наричат състезанията в ветроходството? Регата. Верен отговор. Коя българка става олимпийска шампионка по кану каяк в Сеул 1988? Пас. Нейното име е Ваня Гешева. Кои два океана свързва Магелановия проток? Тихи Атлантически. Верен отговор. И последния въпрос. Пристанището на кой град е било крайна цел на кораба Титаник? Пас. За Ню Йорк. И така, отново Иво е на ход. Какво избираш? Исторически паметници ще избера за мен, за Мария Хан. Добре. Да играем. Сферата е исторически паметници, а минутката започва сега. Край кой областен град се намира паметникът създатели на българската държава? Шумен. Верен отговор. Какво животно е изобразено зад коня на скалния релеф Мадарския конник? Лъв. Грешка. Куче. Кой френски писател е автор на романа «Парижката света Богородица»? Хюго. Верен отговор. В кой град в Германия се намира монументът «Битката на народите»? Пас. На коя река в Габрово е издигнат паметника на Рачо Ковача? Верен отговор. С кое друго име е познат връх Околчица, където се издига паметник в чест на Ботевата чета? Ком. Грешка. Връх Вола. Вола. В кой американски град се намира националният мемориал 11 септември? Ню Йорк. Верен отговор. Паметник на кой наш писател има в градчето Бронате, край езерото Комо? Пас. На кой лондонски площад се намира мемориалната колона на адмирал Нелсън? Трафалгар. Верен отговор. През коя година в чест на 100 годишната от боевете е открита Плевенската епопея? 1978. Грешка! Една година. 1977, Иво! Ах, два паса отиват при Мария. В кой град в Германия се намира монументът «Битката на народите»? Мюнхен. Грешка. Лайпциг. Паметник на кой наш писател има в градчето Брунате,
край Езрото.ком. Пенчо Славейков. Верен отговор. Готова ли си? Сферата е хан. Да. Твоята минутка започва. Сега, основател на коя средновековна империя е Чингис Хан? Монголска. Верен отговор. Кой е авторът на сборника с разкази «Вечери в Антимовския хан»? Йордан Йовков. Верен отговор. С фалшифицирането на какво става известен Хан Ван Мейгерен? Пас. През кой век е управлявал България хан Пресян? 9. Верен отговор. Кой изпълнява ролята на Хан Соло в оригиналните епизоди на поредицата между Звезди и войни? Харисън Форд. Верен отговор. Част от кое море е заливът Хан Джоу? Джоу. Пас. В кой природен парк се намира скалният манастир към село Хан Крум? Пас. В кой спорт се състезава носителят на Купа Странджа Амир Хан? Пас. А в коя община в Западна България, но също името на наш писател, се намира село Нови Хан? Отговорът тук е Елин Пелин. И последният въпрос от твоята сфера. На кой хан се приписва авторството на думите «Човек и добре да живее, умира» и хан «Друг Умуртак се ражда»? Хан Умуртак. Умуртак, верен отговор. Така, честита втора победа, Мария. Но нека да видим какво ще направи Иво с тези 4 пасувани въпроса. Готов ли си? Готов съм. С фалшифицирането на какво става известен Хан Ван Мейгерен? Банкноти. Грешка. Картини. Част от кое море е заливът Хан Джоу? Пас. От източно Китайско море. В кой природен парк се намира скалният манастир към село Хан Крум? Централен Балкан. Грешка. Към Шуменското плато. И последния въпрос. В кой спорт се състезава носителят на Купа Странджа Амир Хан? Бокс. Бокс. Верен отговор. И така, Иво, как си? Идеално. Искам да ти пожелая много сбъднати мечти, Иво, от тук нататък. Живота е хубав, така че наслаждаваме се. Благодаря много. Благодаря ти за усмивката. Приятна вечер от мен. Всичко хубаво. Добре. Чао. Определено повече заболявах във второто ми участие, тъй като стигнах и по-напред. Знаех отговорите на повечето въпроси и съответно това ми донесе по-голямо забавление. Може ли един кратък анализ на играта, Мария? Хареса ли ти? Да, имам доста пропуски, но се надявам за следващата игра да съм по-добра. Следващия епизод отново Жълта банка те очаква. Продължаваме напред. Колко далече отиваме, само от теб зависи. А това беше всичко от нас за тази вечер. Останете с програмата на БНТ и посетете и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви желая прекрасна вечер.